И сега молим кръвта на Исус да падне върху всеки един от нас и да бъде измит и очистен кръвта на Исус от всяки грех, всяко беззаконие, всяка наследствена обремененост, от всичко това, което е от лукавия. Господи, разпръсни нечестивите духове да се махнат от това място. Молиме те, Господи, и за ония, които не са се покаяли и идват между нас, моля те да им дадеш духовно покаяние, те искат. Разбирам ги, че и те имат нужди, проблеми, идват заради материални неща, но ние те молим и тях ги помилвай да погледнат първо на духовното, а после и на земното. Молим и те благослови, освети това събрание, защото ще си изпомним, Господи Исусе, за Твоите мъки, за Твоето страдание на Голгота. Заради нас Ти търпя и ние Ти благодарим. Благодарим и, че Ти плати цената, Господи, за да можем и ние да имаме тая надежда. И ако опазим вярата до край, вярваме, че ще бъдем заедно с всички Твои святи, пророци, апостоли, евангелизатори и наши брати и сестри, мъченици за вярата. Помогни ни да опазим вярата до край и да бъдем там да гледаме славата Ти, която Бог Отец Ти даде преди да съществува Вселената. Господи, помогни ни да опазим вярата до край и да гледаме на небесните неща и по-малко на земните неща. Ние сме земни човеци и сме заобиколени с земни грижи, но помогни ни на нас, християните, които сме познали истината, които сме вкусили от новорождение и кръщение. Молиме те да гледаме на духовните неща. Слава да бъде нимето. Слава да бъде нимето Ти, Пати, между нас, душе на истината, святи душе. Мини от сърце на сърце, от глава на глава, изпълни ни със силата Си, помилвай ни, благослови ни, с нас и в нас остани души святи. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Искам да ви кажа, когато се разболях от пневмония, ходих там да пускам едни пари за един затворник и вътре това, като беше страшно горещо, аз се изпочих, бирво давах, оттава е върната, това не е направил както трябва, тук да го изпълни с така пайден. Като излезах, това е там около 1 км пеша и без света се разболях. И като се разболях, нанувах, не е само видение, като чета през нощта, като лежа, изведнъж някой хвърли върху мен един белен черно като палто, някакво като покривало и ме покри и започва да ме души. Обаче във ъгъла там на покривалото сестра Розалия, и още майче и Криси беше, и сестра Мара Пашова повдигат така малко, за да мога да дишам. И изведнъж чувам един властен глас. Отключи се! И това покривало се махна и аз започнах спокойно да дишам. Имам обичай сутрин, като се събуда, първата ми работа да кажа: Господи, благодаря Ти за това утро и за този ден. Благодаря Ти, че ми подаряваш и това утро и този ден. Обаче тази сутрин, като каза: Господи, и чух същия глас, който каза: отключи се. Тук съм. Настръхнах, като го чух. И се паникьосах. Викам: Господ е дошъл да ме прибира. Обаче от тогава, вече като се събуда, нямам време да кажа Господи. Защото ми се запява вътре в мен некой песен. На следващия ден се запя 640-та песен, нали, ако има да я изпеем. Има ли? Татко мой. Аз крача бавно към дома, с тиха молитва към Бога свой. Татко мой, ето ме, моля Те, вземи ме.
Каквито и дарби да имаме, каквито и титли да имаме, каквито и знания да имаме, ако нямаме тая искра от Божията любов, нищо не сме. Нищо! Така казва Писанието. А без любов, любов какво става? Нищо не става. Планини да преместим. Понеже нали, хората се хвалят. Едни са титли, други са дарби, други са ораторски способности, други. Но ако няма тая искрица... И така, тая песен също казва, вземи ме ти и аз си мисля, че Господ вече ще идва да ме взима. И следващата песен е 564. Има ли? Не, следващата тя вчера ми се запя. И тя ми се запява, аз не знам коя, питах Димчо, той не можа да я открие, но после я намери. Аз си спомням Петър Янев, който го осъдиха, когато осъдиха Георги Тодоров, за това, че е дал 100 лева на една вдовица от църквата и е дал помощ от църква. С каква цел даде тия пари? Съдята пита тази. А тя е вдовица, пенсията е 25 лева. Тогава така беше, 25 лева. И църквата е събрала малко пари и даваме 100 лева. И сега един мил брат пастир, да не говоря се, ама като го слушам там по телевизията, и казва, християните не са ги уволнявали от работа, защото са истински християни, а защото са кълпазани. Не са си гледали работа. Е, сега го говори по телевизията. А кажи ми какъв е това. Е, как да му вярвам на този човек? Този човек, Петър Янев, го осъдиха 4 години. Разбирате ли? 4 години, защото дал на там на някакви хора по 100 лева. И го пита, съдята го пита, ти колко... Каква заплата получаваш? Вика, аз не имам заплата, аз не работя. Живея заедно с сестра ми. Майче, да, с сестра ми и още един брат майче имат. От пенсията на майка ми. Колко е пенсията на майка ти? Еми, беше 20 лева. 20 лева! Само! Е, след 10 години ми увеличиха пенсията на 27 лева. И залата вътре смех. Смех 27 лева. Тихо! Осъдиха го на 4 години. И една журналистка от Финландия се зае, се ожени за него и го извади от затвора. Е, за тия, за тия неща. Затова той е мил пастир да вземе да се покае и да ме чуе. Дали са били кълпазани брат Димитър и брат му и други някои братя? Кълпазани ли? Лоши работници ли са? Лоши. Сестра ми 20 години безупречна работа, безупречна работа в Радио София, редактор в Радио София. И дават златен медал и след няколко дни я уволняват по непригодност. Защо я уволняват по непригодност? Защото ние с нея отидахме
на запчетовна църква и там тогашният пастир казва: а, а добре дошли. И аз казвам: това е сестра ми. И съм бил толкова наивен и глупав. И той ме пита: така ли, а къде работите? И викам: тя работи в Радио София, аз в 6 септември. И след 2 дена я уволняват от Радио София, а на мене пускат в партийното бюро предложение да бъда уволнен. Обаче председател на профкомитета беше в моята бригада няколко години. Вика: как ще го уволнят? Вие познавате този човек. Добър работи, добър. Дисциплиниран. Защо го уволняват? Защото е християнин. Добре бе, и мюсюлманин да е бе, и мухамеданин, какво като е християнин. И сега той е пастир. И сега кой ми казва: нема да говориш против пастир. Той не е пастир. Какъв пастир? Християните се преследвани и уволнявани, защото са били калпазари. Не са си гледали работа. И аз лежа и си мисля, и си мисля, нали, да не го съда Господи. Защото писанието казва: едни проповядват за гнусна печалба, други от амбиция да се препират, а трети от чиста съвест и от чисто сърце. Слава на Бога, че Словото Божие се проповядва и се разпространява. Аз знам, че някои не вярват на тия работи, но ви казвам какво видях. И изведнъж гледам, виждам като през амбразура войнишки крака от коляното надолу маршируват пред мен в видение. Обути в такива войнишки обувки, нали? И между тях гледам крака, обаче са завършват не с ходила и обувки, а с лапи. Животински лапи. Какво значи това? Какво значи? Вълци облечени в овчи кожи в църква. Вълци! И аз, нали, казвам: Господи, да не ги съдим и тия хора. Слава Богу, нали, че се пропадва словото. Слава Богу! Обаче сега ми се обади един брат от, т.е. нощи, де късно, Динко, Динчо, имаш много здраво, Динко от Старата гора, там са починали на една сестра, ние там спахме от тях, брати и майки от коронавирус. И той е минал към една друга църква, нали, те са така отделеница, не знам дали са от Божия църква, но има една жена пророчица там в тая църква, казва, има и друг един тълковател, ако някой говори, той тълкува. И сега, между другото, нали, вчера ли онзи ден, пророчицата е станала, аз вярвам, че каквото каже, просто чувства, че реже пророческа дърва. Не може приказ, аз мисля така, аз мисля, нема да мислиш, прав. И каза, вика, една дума само. Очаквайте изненада, голяма изненада. И всички християни, до един, ще минете на изпит. Гответе се за изпит. Какъв е изпитът? Какъв е изпитът? Искра от Божията любов. Ако нема любов в сърцата ни към братята, сестрите и човеците, нищо не сме. Нищо. Това е. Добре, ще изпеме ли тая песен? Тинчо, знаеш ли? Айде, дай ти тон, защото нещо, един дърпа напред, един назад. Чието няма книжа, не се наява. Давай. На златом парижа, на небе.
Мислете това, което е горе на небето. Оставете тая земя тук да мислиме и много ви моля, като ми се обаждате, не дейте да ми давате едни и същи рецепти за хранене. Моля ви. Искам да ви кажа нещо. Обажда ми се една сестра и казва: брат Петре, научи, че си болен. Да. Взимай аз ряпа, червено цвекло и моркови. И се оправиш. Викам, добре, благодаря. Как да ги взимам? Ами може да ги настържиш, може да ги правиш на сокове, така. Обажда се друга сестра. Брат Петре, научих, че си болен. Да, верно е, сестро. Бронхопневмония. Яш ряпа, цвекло и това. Абе. Абе, сестри, оставете лекарите да си вършат работа. Бе. Рапата не може да изцерява бронхоплемони. Абе, не ме занимайте. Обажда се брат Стефан. Една радостна вест. Роси, тука ли си? Росица на Ян. Неговия син беше 34 дни в кома. И ние се молиме за него. Така че не е така лека работа тази коронавирус. Изпадна в кома 34 дена. И се молиме за него и той ми се обажда преди 2 дена. Брат Петре, знам, че много хора ти се обаждат, но радостно е какво? Герасим излезе от комата. Излезна. И сега си е дома. И е по-добре. И е по-добре. И какво правиш ти? Ами правя, викам тук, пия сокове от какво беше? Ряпа, цвекло и моркови. И той вика, стой така и чакай ми, да взема книга. Взима една книга и ми чете. Внимавайте с диетите с ряпа, цвекло и червено цвекло. Защото от рапата може да получите язва, гастрит, колит, да си увредите бъбреците и да си увредите и червите. Пише го някакъв професор доктор. Да се пие
сокове од рапа, од червено цикло, но да се оставя известно време да се испарат тия отровите и тогава да ги пият. Е, викам и ти ли за рапа ще ми говори. Но, благодариме на Бога, но искам да ви кажа нещо, запомнете го това, брати си. Когато ми казаха, че Герасим е болен на смъртно легло, аз от тук го казах. Баща му ще бъде виновен, ако Герасим умре. Защото му говорихме и аз, и Димчо, и други да изфърли той нечестивец Дан Браун от дома си. Шестото цвекло... Да. Шифъра на Леонардо. И той ме е чул. А може би и Роси му е казала. И той се обажда и вика, брат Петре, моля ти се, моли се за Герасим Пирогов. 30 дни вече в... Викам, изсвърли ги. Всичко изсвърлих. Очистих и други, дето не са такова. Маса книги на дворе ги изгорих. И Герасим и Церен. Разбирате? Ако беха тия книги останали в дома му, все ще да си замине сина му. Разберете го, бе, хора. Абе, разберете го, бе. Дерек Принц казва, мерзости, мерзости в домовете ми и аз. 20 години беше 50-тен, пастир вика и дома ми беше пълен с мерзости. И като тръгнах, почнах да ги изсвърлям тия мерзости и разбрах. Защото тая мерзост, изсвърлете мерзостите от домовете. Защото тая мерзост казва, точно не мога да ви цитирам, а брат Димитър ще я цитира Исус на Вин, какво става за тия мерзости. Проклетие. Проклетие, проклятие, като вкараш мерзост в дома си, попадаш под проклятие ти и децата ти и дома ти, бе, хора, бе. Така пише в Библията. Ма това е Божие Слово. Това не го казва брат Димитър Ел. Не го внасяйте в домовете си. И свърлете тия буклуци. На мене ми подариха един килим. Сестра Сашка, дъщеря и в Германия. Дълго време немаха деца. И се помолихме на една дрешка. Пратиха дрешката, тя забременя. Роди дъщеря й. Брат Петре, да те молим за още една дрешка, да роди още едно дете. Вика, ма, не може. Тя съгласна ли е? Тя не е, ама аз съм съгласна. А, не може. Не може. И понеже дъщеря й се оженила в Германия, остава там и апартамент. И не знам, ми донесе един килим. И аз сложих това килим отдолу. А отдолу килима разни зверове, тигри, пантери, не знам какви. И навиго и го закарах и го прелих на буклук. Седе там цел месец, никой не го пипа, сега са го вземали. Очистете домовете си, моля ви се. А и аз ще продължавам да чистя. И така продължаваме, нали знаете, наред от второто послание. Понеже днеска имаме по-такава работа, ще намалиме песните. Пета глава от второто послание към Коринтяни. Така не може. Спотява. Знаем, че когато от земното наше жилище тая хижа, ние пяхме за хижата, се разруши. Ние имаме от Бога дом на небесата, жилище неръкотворно вечно. Затова и въздишаме, като копнееме да се облечем в небесното си жилище, само да не би и облечени да се намериме голи. Защото ние, които се намираме в тая хижа, стенем обременени. Ето защо искаме не да се съвлечем, а да се преоблечем. Та смъртното да се погълне от живота. Бог, който ни е създал тъкмо за това, запомнете го, Бог, който ни е създал тъкмо за това, Той ни и даде залог на духа. И тъй, ние винаги сме спокойни и като знаем, че докле живеем в тялото, се отдалечаваме от Господа, понеже с вяра ходим, а не с виждане,
Имаме дразновение и по-скоро желаем да напуснем тялото и да се приберем у Господа. Затова и усърдно залягаме да му бъдем угодни, било кога живеем в тялото, било кога го напускаме, защото всички ние трябва да се явим пред Христовото съдилище, за да получи всяко и заслуженото според доброто или злото, което извършил в тялото. И тъй, като знаем страха Господен, ние вразумяваме човеците, а за Бога сме явни. Надявам се, че сме явни и за вашите съвести. Не ви се препоръчваме отново, а ви даваме повод да се хвалите с нас, да има какво да кажем на ония, които се хвалят по лице, а не по сърце. Ако сме прекалили в хвалбите си, то е заради Бога. Ако сме умерени, то е заради вас. Защото любовта Христова ни обхваща, кога разсъждаваме върху това, че щом един е умрял за всички, всички са умрели. А Христос умра за всички. Да живите, да живеем не вече за себе си, а за оногова, който умра за тях и възкръсна. Затова от сега ние не познаваме никого по плът. Ако и да бяхме познали Христос по плът, сега вече не познаваме. И тъй, който е в Христа, той е нова твар. Древното премина, ето всичко става ново. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си чрез Исуса Христа и ни даде служението на това примирение. Защото Бог примири света със себе си чрез Христа, без да вменява на човеците прегрешенията им. И ни вложи в нас словото на примирението. Тъй, ние изпълняваме службата посланници вместо Христа, като че ли сам Бог увещава чрез нас. Молим ви, от име Христово, примирете се с Бога, защото оногова, който не знаеше грях, той за нас го грях направи, да станем чрез Него праведни пред Бога. Немало в Библията никъде не пишело за мир с Бога. Молим ви от Христова страна, примирете се с Бога. Какво значи това? Сключете мир с Небесното Царство. Сключете мир с Небесното Царство. Така, може да се... Посланници на мира. Такива ли сме ние, посланниците на мира? В книгата Исус Син Сираков, която протестантите не я признават, защото не била по-вдъхновена, пише, че великодушният човек, човека, който има голяма душа, е какъв? Снисходителен към грешките на човеци. Такива ли сме? Снисходителен към грешките на човеци. Ами Исус го казва същото, само че с малко по-други думи. И защо гледаш сламката в окото на брат ти, а не виждаш твоята града? Не виждаш твоята града. И понеже ми се обаждат някои братя и вадат от проповедите и казват, ето къси казал това.
Нали, това съм го казал, аз не се отричам от това, дето съм го казал, но то не е така, както ти си го представяш. Защото на една дума има 10 значения. Ти държиш на едно. Друг се обажда, абе викам хора, абе не видях ли нещо добро в тия проповеди? Абе как не се обади един да кажа, абе хареса ми там, еди какво си, нали, еди коя си проповед. Тук си казал това, тук си казал това. Какво е това? Благодаря ви за забележките. Обаче търсите сламки. Ако търсите сламки, нали, за 40 години, 40 години мисля, че проповядвам от като започнах в Самоков, 40 години, правете му сметка, всеки по 4 на месец, по 48 на година, колко, и ще намерите не една сламка, не две, не хиляда снопове със сламки. Купи със сламки. Но, тук казва, че трябва да бъдем и посланници на мира. На мира. Да помираваме хората, да прощаваме на хората. Великодушният човек не се занимава с грешките на хората. Не се занимава. Той вика простимо. Какъв е Исус? Ами същия. Тая панахме тук прави водейство. А вие, жену, осъдиха ли те? Не го са. И ясните още. Иди си и не се грешава. Иди си и не се грешава. Тая хижа. Ще я напуснем, брати си. Ще се наложи. На никой не му се иска, нали? Гледах на Павел Гурбалов, жена му, казва. Аз минах границата. 80 години. Обаче исках да ви кажа, само че брат Димитър казва, че границата е 120. Така пише. Не е 80. 120. Бог казва, ще огранича живота им на 120. И така, рано или късно и 120 да стигнем, ще оставим тая хижа. Ще ви оставим, искаме, не искаме, това е положение. И сега аз като си лъжах, си мислих, но аз имам, аз знам, че хората не ги вярват, но аз имам някои откровения, които Господ ми е казал, ще проповядваш, това ще правиш, онова ще правиш. Тая песен, аз не искам да ме разберете криво, аз се моля за тия хора. Татко наш, татко мой, моля те, вземи ми ти. Но когато аз ви казах, че веднага са пуснали там партийното бюро в Стопанския съвет да ме вълнат, защо ще го уволнявате. И започнаха един след друг една заповед за наказание, една втора заповед. Така че от 8-ми разряд да стана на 2-ми разряд. Той, дето говори, казва, защото сме калпазани. И когато отидах при директора и питам, защо си ме наказал? Ме защото, вика, аз съм директор на наказан, па ти оди се оплаквай къде иска. Ма викам, кажи ми, за да знам да се поправя. Ами циганите ми казаха, че ме псуваш на майка. Аз? На майка? Точно това пък е най-големата лъжа, викам. Аз въобще не псувам. Така дума до устата ми не излиза. И тогава сънувах сън, че тичам по улица Цар Борис, а той ме гони по улицата. Ще те убия, ще смачкам, ти ли? И аз си пея. Татко мой, вземи ме ти, аз съм сам в този свят, моля те, закрили ме. И изведнъж се чува един мощен глад, като че ли разтърси земята от Витоша. Обърнах се и гледам в грамаден цял ръст Господ Исус Христос на копитото. И казва, веднага престани да го преследваш, защото ще умреш. И той се върне, как така ще умра? Ами е така ще умреш. И земята почна да се накланя. И аз си уволн, нали, напуснах. И като отидах на пазара, срещам там един от партийното бюро на вашия цех. Каза, знаеш какво стана с директора? Какво? Ти като излезе, получи инсулт и в очи. Не се радвам за това. Не се радвам. А беше добър работник, добър инженер. Викаха му Кюри, защото търчеше и целият завод. Обаче
не може да гониш тия, които Господ ги е набелязал. Не може да ги гониш. Не става. Затова, къде са тия, които гонеха Него и другите? Къде са? Затова не е случайно, че Господ ми дава тая песен. Нали, аз бех се малко отчаял и като си я запявам, си спомням. Исус там на купитото, вика, не го гоните, внимавайте, че измрете вие, дето гоните моите чада. Но от друга страна трябва пак да знаем, че тая хижа рано или късно ще я напуснем. Ами няма да мога с маска, защото ми се изпотяват очилата. Затова и въздишаме, като копнеем, да се облечем в небесното жилище. Благодаря на Бога. Аз знам, че много хора не го вярват, но аз съм задължен да свидетелствам. 76-та година, като бех на църква в Подовинската църква и бех коленичил в една сряда, усетих, че ми пробиха гърба, тук ме простреля. Обърнах се, една редица мъже непознати стоят така. Прибрах се вкъщи, съвлекох се и видях, че на ризата имам, пробита ми ризата на две места на разстояние 20 мм. С отвори 5-6 мм. На потника също и кръв малко. И не обърнах внимание. Заспах. Заспах и започнах да чувствам, че нещо ме души, както сега в бронхоплемонията. Души ме нещо, не мога да дишам. Усещам, че започнаха да ми изтиват краката. Изтивам и изведнъж се намерих във въздух. Минавам през стени, през това и отивам и точно над Потевградско шосе и полетих нагоре със страшна сила нагоре към небето. И стигнах на едно място, на една планета, където хората идват от Земята, трупат се на планетата, много хора, но тя се върти бавно, но отива към една бездна. Тук има една бездна, тук се върти и хората, като стигнат тук, те са имали сила да отидат до там, но по-натам не имат сила. И падат надолу в една страшна бездна, тъмна бездна. Но тук има една стена от край до край, която е заградила, нали, тая бездна. И от време на време на някой се дава сила и там има едно такова разстояние на самата стена и хората стъпват тук. И аз, оп, стъпих тук. Като стъпих тук, отново тая сила нагоре. Нагоре, нагоре, нагоре и стигам до едно стъклено море. Едно стъклено море. Синьо-червено. Нема да ви обяснявам нагоре, защото някои почват да говорят и грешат. И аз започнах да се моля отгоре и се върнах обратно. И като се върнах обратно, чух от лявата си страна властен глас. Дишай! И аз поих дълбоко въздух. Станах, беше лятото, бех целия. Целият бех станал на лед. И видях, че това е реално. Това нещо е реално. Чели сме в Откровението, какво има там? Какво вижда апостол Йоан? Стъклено море. А над стъкленото море е тронната зала. И сега чувам, нали, Откровение за тронната зала,
че са от злато, тронната зала, от нищо подобно. Всичко това е духовно. Всичко това е духовно, разберете ме. Духовно. И така, духовният свят е реален. Ние не сме станали християни само за тук да пазим тази тленна хижа, съкън, да не се разделим. Ще се разделим, рано или късно. Ще се разделим. Но, по-натам какво казва? Ама дали е така? Дали искаме да се съблечеме от тази хижа и да отидем при Бога? Искаме ли? Дали знаете? Една баба вика, а, Господа се ми превере, Господа се ми превере, Господа се ми превере, стига съм се мъчила, стига съм ти слугувала. И дядото една нощ вземал един чершав, убил се в един чершав и казал, абе, кой тук тази къща иска да го прибера? Кой си ти? Аз съм архангел Михаил. Некой иска да го прибира. А, не, не, архангел Михаил, вземи внучката ви. Нали? Прибери се ми, Господи. Айде, по-добре да не ги говорим и тия работи. Но има моменти, когато на човек до тука. А какво да кажем? Да бъде Божията воля. Господи, живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. И ние си мислиме, че няма нужда от нас, има. Има нужда от нас. На един човек да кажеш, още на един човек да му кажеш, само че трябва да ви кажа, че сънувах сън, че така, ние сме работници в едно предприятие. Един от работниците идва и вика, ако вика началника, трябва да ви плаща заплати, гладни ще ходите. Гладни ще ходите, вие и аз. И аз викам, защо? Какво направихте днеска за Божието царство? Какво направихте днеска? Какво изработихте днеска? Бе, поне на един човек казали слава на Бога. Казали, ей, човече, има. Работиме ли за Божието дело? Брат Димитър преди много години го чух. Вика, капсуловали сме се, ходим и си на църква, пеем си и си ни е добре, и си се молиме и сме си добре. А да отидеме да благовестваме, трудно е. Но как ще отидеш да благовестваш, ако не си пратен? Как ще отидеш, ако не си пратен? И затова благовестието става, когато ни търсят хората. И викат, болен съм, ела да се помолиш. И отидеме да им поговориме, имате ли Дан Браун? Имаме. И свърли го. А, струва 32 лева, как ще го изсвърли? А няма да получи изцерене. А, Господ е милостив. Ама кой да му каже до този човек? Запомнете тия думи. Ще се съблечем в това тленното и ще се преоблечем в нетленното. В миг на око, казва апостол Павел, тези, които останат, ще се преобразим. И вижте какво казва Бог, който ни е създал тъкмо за това. Тъкмо за това сме създадени, та да се преоблечеме от тленното в нетленното и да живеем вечен живот. За това сме създадени. За това и тук апостола казва, че докато сме в тялото, се отдалечаваме от Господ. Защо? Защото живеем в този свят. Защото живеем в този свят,
Може некои да не одобрат тоа, аз знам че некои хора не ми вярват на тие откровения, обаче както си седех такава в хола и изведнъж виждам два тома на доброто любието в златни едно и две. И те си стоят там, аз го отворя, но много пространно се обяснява всяка дума от Библията, пространно и всякато. Започнах да чета, викам, леле, това са наистина бисери. Бисери за всеко, благодаря на една сестра, която ми ги подари, да видиме къде се намираме. Къде се намираме и какво трябва. Между другото, нали там, светиите съветват, прегледайте си мисловния живот. За какво мислите? За какво мислите? И аз гледам телевизията, Бойко Борисов казал това, президента казал това, легам да спя. Е, тоя президент, бе, как не го е срам да говори против Бойкова, па тоя кой? И с кво се занимавам аз? С кво се занимавам? Праз телевизията до тук. С какво се занимава тази телевизия? И мисловният ни живот какъв е? Или обажда ми се някоя сестра. Брат Петре, една сестра тук каза за тебе, ти си фалшив проповедник. И ми Бог да я помилва. И аз легам да спя. И тази сестра, коя път тази дето? Да дойде да ми каже на мене. А па ти знаеш ли, че она еди кой си къв си, еди кво си. И какво трябва да правиме, брата и сестри? Какво трябва да правиме, да не се отдалечиме от Бога? Господи, къде си, Господи? Благодаря му, че каза, тука съм. Тука съм. Аз не повярах. Викам, дошъл е да ме взима си. Тука съм, не бой се. Тука ли е? Вярвате ли, че е тук? Аз го вярвам. Аз го вярвам, че е тук. И ни чува, и всичко вижда. И затова ви казвам, моля ви се, за да не се отдалечеме, послушайте тия светии. Обърнете внимание на мисловния живот. Намислите ви, за какво мислите? Какво ви вълнува? Вълнува ви, ако карате кола, нали, и с мене се е случило, а ви още не е светнало, зелено, вън отзад, свири, карай. Карай и ти се нервираш и си губиш мира. И не само там. Или разправиш се с някой в магазина и му казваш шове. Тия ябълки тук нещо ти ми харесва. Такива са. По-хубави нема или нещо друго. Шита на рога. Ама тук ти ме мина с един лев. Е, голема работа. И се прибираш и мислиш за тия глупост. За един лев, за два лева, че някой те излъгал за стотинки. А това какво прави? Отдалечавани от Бога. И за това. Какво друго ще ни отдалечи от Бога? Четенето на книги, които изопачават писанието. Нека ме чуе тая мила сестра от Чехия. Изпратили са ми едни книги. Много хубава книга за деца. Много хубава книга. Преразказан целия Нов Завет. Много хубава книга. И е написала една книга, тълкование на Новия Завет, вече за нас, за възрастни. И там в това тълкование пише, че децата не бива да се кръщават, защото те нищо не разбират. Децата, а е написала толкова дебела книга, Новия Завет за деца, а казва, че децата нищо не разбират. И тук искам да ви кажа нещо, което защо така се е получило. 30-те години в България
идват много духовни братя руснаци. И тия духовни братя руснаци се подиграват с пастирите, които кръщават деца. И ги наричат детокръстници. И петдесетните пастири и баптистските пастири са се докачили, че са ги наричали детокръстници, а конгрешанските и методистските не са се докачили и продължават да се кръщават деца. И сега баптистските не кръщават деца и петдесетните не кръщават деца. И лишават децата от благословение. Лишават децата от благословение. Какво направиха тия проповедници? Отдалечиха ги от Бога. Какво правите, като не кръщавате децата? Отдалечавате ги от Бога. Отдалечава. Знаете ли, че по времето на Епифан ли беше тоя, римляните са убивали деца, които са били обрезани. Заедно с родителите, които са ги обрязали. Какво е обрязването? Завет с Бога. Завет с Бога. И въпреки това евреите, въпреки от страх за смъртно наказание, са си обрязвали дечица. А по-късно в България, аз съм го казал, само че го бъркам, трябва да го проверя, дали беше 334 или 433, постановление на ЦК на партията да не се кръщават деца. Чувате ли? 1957 година. И партиен член, който си кръсти детето, го викат и ако той е упорит, го изключат от партията. Чувате ли ме? Пастири, които проповядвате да не се кръщават деца, чия воля изпълнявате? На живия Бог или на партията, която е наредила деца да не се кръщават? Една сестра, нека ме чуете, ме слушат, лекарка, кардиоложка, в Света Екатерина. Нали, някой ми препоръча, тя да отида, аз тя да ме прегледа там, нали, за сърцето. И ми каза, брат Петре, детето ми има проблем, има нападения духовни. Кръстено е? Не, ми кръстете го. Ма как бе, как ще го кръстим? Не може да го кръстим, той трябва да стане големо, да се спаси и тогава. Абе, сестро, кръсти детето, за да се оправи. Кръсти го бе. И знам, че ще гракнат срещу мене сега. Ма да гракват. Изпълнявате волята на партията. Да не се кръщават деца. Постановление на ЦК на БКП от 57 година. Да се преследва кръщаването на деца. И дошли евангелизатори от Русия, а там в Русия какво е било? Да не се кръщават деца. И тези евангелизатори, баптисти, идват тук и наричат българските евангелски пастири детокръстници. И баптистките, и пересятните се докачили, защото им се подиграва, че са детокръстници и спират да ги кръщават. И си лишават децата от благословение. С брат Димчо ходихме в едно семейство от баптистката църква. Аз ги познавам преди да са се оженили. Бехме приятели, ожениха се, родиха им се две момченца, растат, ходя от тех на гости, 10 годишни, молят се като ангел, 15 годишни, молят се, абе кръстете ги тия деца, бе, Петре, а не, те трябва да станат пълнолетни, да се спасат и тогава. Ама Исус казва, обратно бе, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а ти казваш, който се спасе и да се кръсти. Не, нашия пастир така казва. И извика с брат Димчо, синовете му, единия на 25-6, други на 30, не искат да се кръстят.
да говориме с тях. Сина му лежи в другата стая и казва, няма какво да говоря, не ме занимавай, не ме занимавай. Живота им е, журнали са се, ядене, пиене, цигари, алкохол, момичета и тия деца. Какво направиха родителите и пастира на Баптистската църква? Отдалечиха Господ от тия деца. Отдалечиха Господ от тия деца. Затова, чуйте ме, майки и бащи, кръстете децата си. Кръстете ги, ама подгответе ги, защото като ви казвам за тия момчета, те бяха като ангелчета. Молят се тия деца, коленичили заедно с баща си, с майка си, с мен и с други брат. Абе, кръстете ги, бе. Те не разбират. Бе. И сега, аз знам, че сестра Русица от Чехия ни слушат. Искам да ви кажа. Много хубава книга си написала за децата, за вероучение. Преразкът на такъв език за децата на целия Нов Завет. Чудесна книга. И в другата книга, тълкование за възрастни на Новия Завет, казва, децата нищо не разбира. Е, за кого си е писала тая книга, ако децата нищо не разбират? И казвам на нея и на всички други, които го проповядват. И има решение на два вселенски събора. Единият мисля, че е картагенски. И там е записано. Който проповядва да не се кръщават малки деца, да бъде анатема. Записано е на вселенски събор, скъпи мои брати и сестри, баптистки и 50-ни пастири. Знам, че сега ще започнете да фърляте стрели срещу мене, защото Панчо ли, кой е видял видение, че е имало такива... А не, този Антуанет май, да. С копия. А? Да, с копия са застанали около блока. Това е. Да. Ами да фърлят копия, да правят каквото си искат. Но ние трябва да говорим истината, бе. Мен ми е жал за тия деца, бе. Мен ми е жал за тия деца, защото ги помна като ангелчета. И сега единия, баща му вика, ходи с проститутки. Он я не знам кой, и не иска да се кръща. Има и други случаи. Те го крият. Но сина на един евангелски пастир се самоуби. Баптист. Дали той не е пастир, дяко не е, но проповядва в провинция. И внука на един друг пастир, баща му също е дякон, искаше да се самоубие. И ни извикаха дома от тях, с Димчо отидахме, крият ножове, вилици, това, онова, иска да се самоубие. Отчаял се. Абе, кръстете ги тия деца, бе. Абе, хора, абе, тия без това са бесове, бе. Поговорихме с него, молихме се един път, два пъти. Молихме се, това момче се оправи, тръгна се с нас, до спирката зимата беше, викам, ще изтинеш, не си се облекал, няма значение. Оправи се, ожени се, детенци има, работи. Разберете го. А защо след като синът ти е станал на той от Сандански кръстен ли? Не. Не. Много известен пастир. Ето, при тях работи. И какво работи? Митко Подгорски, баща. Не, дай да не го коментираме, но сина му не иска да се кръсти. Техен колега. Вярва ли Бог? Не. Моли ли се? Не. Не. Разбирате ли какво зло са направили тия евангелизатори от Русия? Които са дошли тога и са говорили детокръстниците от евангелските пастири. Детокръстници. Ами детокръстници са, защото тия деца, като се кръщават, се записват книгата на живот. Да, кажи. Докато са малки и да. Са чисти,
като се кръстят и продължат в Божия защита да живеят, по-по-хубаво това. Освен това, аз съм сигурен, че когато се кръщава детето, към това дете се поставя един ангел. Точно така. Протестантите не го верват. Не протестантите, не знам брат Димитър дали го верва, но дойдоха едни пастири в дружба и казаха, ние не верваме в никакви ангели. Ма как не вервате, бе? Исус казва, гледайте да не презрете тия малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на Бога. Та Исус лъже ли, като казва, че тия деца имат ангели? Лъже ли? Лъже ли? И така, какво ни отдалечава? Отдалечава ни, че не желаем да се кръстим. Обаче, когато се кръстим, трябва да останем вярата. Трябва да останем, трябва да обясним на човека, който е кръстен. Защо се кръщава? Защото става член на друго царство. И Бог заповяда на армията на другото царство да го пази. И аз знам от дете, че Бог ме е пазил. И когато съм бил в... Не знам на колко дни съм бил, когато са ме кръстили, нали една жена имала видение за... Тя е плачела, когато са ме кръщавали там в Подуинската църква. Каква беше тая улица? Отворен източник. Черковна. Черковна, улица Черковна. Нали, тук в Подуене, в квартал Левски съм роден. Една жена е плачела в църква. И баба ми и леля ми отиши при нанки да ме. Що плачете, бе? Кръщава се дете, бе? Радвайте се, бе? Що плаче? Вика, плача, защото на това кръщане присъства Господ Исус Христос. Виждам видение. Ама аз съм сигурен, че на всеко кръщене, на дете или възраст, или на дядо присъства Исус. Ми защо? Ми защото Той го приема в Неговото царство. Той го приема в Неговото царство. И сега вие казвате, тия кръщенета не важат. Тия кръщенета не важат. И така, нека се замислим, брати и сестри, какво ни отдалечава от Бога и да бягаме от Него. Мен ме отдалечава телевизора. Вече бегам от телевизора. Пусна нещо и отначало е нещо добро, или говорят. И после, айде, той каза така, он е иначе. И легам да спа и мисля, ми то защо така говорим? То нарочно говориме. Той, тявола му казва нарочно там да каже нещо, което е лъжа, за да може ти да се нервираш. Това е задачата. Ти да почувстваш това и да се нервираш. Димчо го знае, кой е това. Уостър Уорд. Смит Уизълзор. Идва един голем евангелизатор, звъни му и казва, сам ли си? Сам съм. Носиш ли нещо? Да. Носа вестник. Щом носиш вестник, не мога да те приема. Хвърли вестника и тогава заповядай. Какво има във вестниците? От брат Димитър съм чувал. Един конгрешански евангелист е казал, във вестниците има толкова лъжи, колкото са траверсите на ЖП линиите. Пребройте ги. Толкова лъжи. И ние търсиме тия лъжи, лягаме да спим и почваме да коментираме лъжите. Какво става? Отдалечаваме се. Отдалечаваме. Вечерно време взимаме, четеме една глава от Новия Завет. Четвърта, пета глава и викам, ми тия работи, аз не съм ги забелязал. Абе, аз колко 60 години, 70 чета тая Библия, как не съм го за... И лягам, прочитам една-две глави и мисля върху това, което съм прочел. И почвам да си говоря с Господ. Господи, ами ти казваш тук това, ами... Това как е? Ами онова. И вместо да се занимавам с лъжите им, говориш с Господ. И твоите мисли се оправят. Защо ви казвам това? Защото аз знам, че някой от вас не вярва. Но аз чух глас, който ми каза. Изкъпи
птиците си. Очисти птиците си. Господи, какви птици имам аз? Аз не имам птици. Едно време гледах кокошки, ама сега нямам. Замислих се и ми идва в главата. Мислите. Мислите са като птиците, които минават над главите ни. Не можем да ги спрем. Но можем да им забраним да си правят гнезда на главите. И ще дойде някоя мисъл за той оня, но ние ще му кажем, махай се, дяволе, той човек е мой брат, Исус е умрял за него, не ме занимавай с него. И нашите мисли трябва да бъдат чисти. Защото ако искаме да имаме силата на Святия Дух, има три условия. Едното е да имаме чисти мисли. Първото условие. Чисти мисли към всеки човек. Ей, так, това е хубавица. Но мислите да са чисти, не да я съвличаш. Да мислиш, нали? А да я гледаш като моя мила сестричка, че с нея ще бъдеш небед. Или нещо от този род. Чисти думи. Гнила дума да не излиза от устата ви. Гнила дума да не излиза от устата ви, както прилича като на святи хора. И чисти дела. И тогава, ако тия неща ги има в живота ни, ще бъдем изпълнени със сила. А ако се занимаваме с нечисти мисли, с нечисти сделки, с нечисти работи, може да викаме, да кръщиме, да викаме, обаче то няма да стане. Няма да имаме сила. И така, това да запомним и да се замисли всеки за себе си. Мен какво ме отдалечава от Господ? Мен какво ме отдалечава от Господ? Защо се отдалечавам от Него, не се приближавам, като се моля? И какво ще ни приближи още до Господ? Ами, първо, молитвата. Второ, четене на Божието Слово, като разговаряме с Него. И трето, изпълняване на Слово. То е толкова просто. Това ни доближава до Бога. Ако отидеш, ние ходихме, казвал съм го много пъти с брат Димитър при една женица, глуха, няма и сляпа. Нито можеш да говориш с нея, нито можеш да се разбереш. Глуха, няма и сляпа. И се молихме двамата с него и той я помаза и ние си отидах. Тя през цялото време е така течеха сълзите. Беше седнала на малко столче и сълзите течат от очите. И от този момент аз усетих някаква много голяма радост, че ми изпълва. И тази радост ме държи цяла седмица. Радост? А какво пише писание? Какъв е плода на Святия Дух? Радост. Радост. Мир, любов. И си мисля с моя ограничена акъл, викам цяла седмица тая радост, има нещо Господ да направи, голямо нещо. Ама Господ големите работи вече ги е направил. Ние от нас искат да направим мъничките. Да направя, е направил. И се моля. Господи, защо избира тая радост, сега ми пращаш тая радост? Защо? И чувам, защото бях сляп, глух и ням. И ти ме посети. Ето го къде. Ето какво ни доближава до Бога. Той ни чака там. При глухия, слепия, немия, сиромаха, там ни чака, Исус ни чака. Ето ги праведните дела, добрите дела. И моля ви се, много ви моля, не ме занимавайте с казани речени, защото по телефона се налага да се карам с някой, защото ние не си даваме сметка, когато говориме, нали, срещнах един, кой си, той ми каза това, па аз му казах онова и го разнасяме налево и надесно. Не го разнасяме. И така, за да бъдем по-близко до Бога,
И тогава какво ще се случи? Ами ще ходим с вяра, а не с виждане. Тогава вече ще ходим с вяра. И тогава, когато сме изпълнени с тая сила и тая радост и тоя мир и го усещаме, ще искаме да бъдем вечно с Него. А за да бъдем вечно с Него, трябва да оставим тая хиша. И тогава ще бъдем вечно с Него. Защото много хора не го вярват. Но е така, което казва апостол Павел. Око не е видял, ухо не е чул. На ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Обичате ли Исус? Обичам. Какво се плащате? Обичаме го. Обичаме го. И тогава няма да се притесняваме от това, че оле-ле, какво ще стане. С Пламен във Франция отиваме при една жена, доктор Анде, болна от рак на белия дроб. Мъжа и плаче. Дъщеря и плаче. А тя лекува. Братя, идва момента, когато ще среща с Господ. И цела вечер ще бъда при Господ. Умира. А тук е едни мъркучи в носа и такава бутилка. Мъжей, обърна се към мъжей. Абе, какъв мъж си ти, бе? Какъв войник си, бе? Какво си рецимлял? Какво ръвеш, вика, бе? Нали цял живот се надяваме на това да отидеме при Бога? Какво се разревал се? И той отиде в ъгъла. Нали, ние тук, той е, там отиде в ъгъла и там отиде да плаче. Помолихме се по мирния договор, направихме отричане и ви казваме, работи мирния договор. Подиграват се с мирния договор някои хора, обаче работи. Тя по мирния договор, отричам се. Помолихме се. След 2-3 дни отивам на църква, дават ми е вона там, качвам се, тя на първия ред в лев. Кво стана? Ами спря развитието на болестта и започна изцерението. Минаха 10-15 години. Валя, доктор Андре, жива ли? Жива и здрава, идва си на църква. Идва си на църква. Ама тя е била много близко за Исус. Много близко. И така, братя, да не се отдалечаваме, а какво да правим? Да се приближаваме до Господ. И да залягаме. Как ще се доближим? Като му бъдем угодно. Като живееме в тялото или като го напускаме, пак да му бъде угодно. Защо? Защото всички ще се явим пред Христовото съдилище, за да получи всякой заслужената според доброто, заслуженото или злото, което е извършил в тялото си. Редно ли е християнина да върши зло? Да не бъде. И затова като Божи свидетели призоваваме човеците да се помират с Бога. И тук апостола казва, че го обвинявали, че се хвали, но ако сме се похвалили, то е заради Бога. Ако сме се похвалили нещо, че това е станало и онова, то е заради благовестието и заради Бог. А не заради нас, защото нашата хвалба какво струва? Любовта Христова
ни обхваща, обвръща, когато разсъждавам, че един е умрял за всички, а всички са умрели за него. И ние трябва да умрем за този свят, заради него. Любовта Христова ни изпълва. А Христос умря за всички. Та живите да живееме не вече за себе си, а за оногова, който умря. За тях и възкръсна. Затова от днес ние не познаваме никой друг, освен Христос по плът. Сега вече не познаваме. И тъй, който е в Христа, той е нова твар. Дали сме нова твар, дали не ни интересува този свят, дали живееме за Бога и за Христа, дали сме умряли. Ами, трудно е да умреме, когато ни укоряват, когато ни хулят, когато ни бият дори, но така е. Така, сега, някои не признават житията на светиите, обаче, когато аз преди да повярвам, сънувах сън, че се изкачвам на билото на една планина, един самолет стои там, празен, и от небето чувам глас, ще полетиш на крилете му, когато станеш като пчелата. Какво прави пчелата? Събира нектар и избира доброто и го събира. Иди при баба ти и кажи да ти даде двете свещени книги. Отидах при баба и казвам, бабо, имаш ли свещени книги? Да. Кои са тези книги? Библията и житията на светиите. Някои от вас не приемат житията на светиите. Обаче тя е свещена книга. Защо? Защото е пример за подражание. Пример за подражание за нас. За съжаление, четех я по-рано, сега съм я изоставил. Но трябва да се четат житията на светиите. И житията и на другите светии. Има също такава житя на светиите, има в католическата църква. Също такива свети има като Харалам Попов и други, като Трифон Димитров, като други, които сега четех в едно малка брошурка, какво се е случило в Беляне. В Беляне карат двама от пастирите в един трап дълбок 3 метра, вътре ми изгладнели кучета, които се хапат или други. И са докарали затворниците и целият там персонал на затвора да гледат. Такива зрелища. Какво ще стане с тия пастири? И един от пастирите, Егов ли? Има ли такъв Егов? Егов. А бил е такъв редактор на вестник Зорница. Че? Андрей Цанов. Как? Неофицаков. Цаков. Неофицаков. А, пише, ама може да е бил друг някой. И тия двамата ги хвърлят в рова при гладните кучета. И те коленичат. Съвличат ги голи и ги хвърлят долу. И кучета почват да кимтат и бегат към стената на рова. И тия изпадат в ужас, тия убийци. И те продължават. Изведете ги, изкарайте ги. Хвърлят и там въжете, излизат. И така Господ се прославя. Защо? Защо се прославя? Защото не ги страх. Ето, предават живота си на Бог. И сега това мил пастир, дето говори от навона, християните не са били трудолюбиви, а са били мързеливи, затова са ги преследвали. Затова ли са го хвърли в рова там? И така всичко е от Бога, който ни
примири със себе си чрез Исуса Христа. Иначе ние бехме врагове на Бога. Целият този свят е враг на Бога. Защо? Защото не иска да изпълнява Божите заповеди. Той иска, каквото той иска, това да си прави. Ама не може, не може. Ще трябва да отговаряме един ден. През тия дни, докато лежах, си спомнях Господ и спомняше Святия Дух. Най-малките детали от живота ми с някои дете, как съм си изкарал, какво съм направил, някой човек съм го обидел, защо съм го наранил. А кога съм си перчил на баща ми, нещо съм му казал. Нали, аз бех много послушно дете, баща ми не ме е ударил, не ме е наказал. Нали, сестра ми я пердаши, но мен не. Но един-два пъти съм се опъвал, защото нещо е, се е карал там на някой, или на майка ми, или някой друг. И всичко това в живота ми минава като на филмова лента. Тук съм виновен пред баща ми. Съжалявам, Господи, не е моя работа. Не е моя работа. Тук съм виновен пред началника ми. Моя началник ми казва, не минава от тук, аз минавам. Тук съм виновен пред съседите. Всичко това да се очистиме и да се очистиме, да видиме какво представлява. И тогава какво ставаме ние? Ние ставаме Божии посланници, които викаме на този народ. Народе, помири се с Бог. Искаш ли да няма коронавирус? Помири се. Искаш ли да няма земетресение? Помири се с Бога. Малко се притеснявам от това откровение. Чакайте изненада. Един ден ми се звъни, тропа ми се на прозореца, там в младост, балконът беше открит и така ние се чувахме. Съседите ми тропнат на стъклото и аз отвора и те ме информират нещо. И съседката каза, брат Петре, бехме на молитва и сега Святия Дух каза чрез една сестра, изненада, изненада, но не се бойте, Господ ще ви опази. И изведнъж блока се разлюда. Ей, народа побегне. Беше земетресението в Вранча, уния, които помнят, нали? Каква паника беше и какво беше. И отгоре на балкона един офицер, ама дали ще ни опази? Ще ни опази, що ме казал, ще ни опази. И така, да не бъде такава изненада. Да не бъде. Но ние сме задължени да се молим. Господи, опази града, в който живеем. Амин. Опади държавата, в която живее. И така ще се молим за тия неща и да бъдем миротворци. Да бъдем миротворци, брати и сестри, и да викаме на хората, хора, искате ли да ви е добре? Помирете се с Бога. Случете ви ред добро. Помирете се с Бога, вика апостол Павел. Към коринтяните, нали знаете посланиците, когато отидат в друга държава, те трябва да представляват тая държава. Но Пантелей е свидетел. В Лион се молихме за едно момиче, алширче, на което му предстоеше в понеделник да му режат крака, болно от бюргер. И ние с Пламен се помолихме за това момиче. Една обикновена молитва, даже то не знае нито френски, говори на арабски. И ни казаха там, че утре тия на операция. Положихме ръце, ние помолихме се на това дете. Обаче в понеделник то дойде в квартирата и скача в коридор. Скача в коридор. Абе, какво става, момиче? Говори там на арабски. Пламен намери някакъв арабин, който знае френски. Той дойде и ни обясни, че трябвало е днеска да й режат крака и когато я слагат,
типат крака и лекарите казали, а, на тоя има пулсация, и то пулсира. И те вените пулсират. Какво е станало? Отлагат. И тя отива в църквата и скача там. Двама българи се молиха за мен и слава на Бога. Обаче пастирът казал, ти ни говори за българите, знае ви какво представляват българите. Посланниците, българите в чужбина. Ние ги знаем. Обаче Господ направи така, че тая доктор Андре му е тъща. И когато тя оздравява, аз не съм бил, но Косио, нали Косио се казваше един там? Да. Косио. Да. Косио дойде и казва, пастира се извини и казва, има българи и българи, извинявам се, защото всички българи ги служих под един знамената. Дойдоха тук, вече има 3-4 българи, които са различни от другите. Различни са. Освен сега, ние сме посланици на България. Като отидем в чужбина, хората ни гледат и викат, то, тия ганьовци. А трябва да имаме и това на ум, че излагаме себе си, като излагаме, излагаме България. И ако излагаме себе си, излагаме Божието царство. Излагаме Христос. Излагаме Христовото царство. Значи държиме се не както трябва и накрая казваме, аз съм християнин. О, християнин ли си? Една сестра ми каза, че мъжът е комунист. Ша е на партията. Не мъжът е, баща е. А те с майки са ревностни християни. И постоянно се карат. И той преди една седмица ми каза, баща ми каза, аз никога няма да стана евангелист. Заради вас. Вие ми давате такъв лош пример, как да повярвам. Това го казва сестрата. Лошия пример. Лошия пример. И аз си казвам, не се бой, точно това, дето вика, никога няма да стане християнин, той може да стане. Защото Господ може да направи така, че да стане. И така, нека бъдем посланници на доброто. Нека да виждат в нас доброто. Нека да виждат доброто. Аз знам, че някой път трябва да бъдем строги и дожди груби, ако трябва, както с брат Стефан. Стефане, ти ще бъдеш виновен за смъртта на сина ти. Защото не искаш да изфърлиш тая мерзост от дома си. Той е Дан Браун, който е писал глупости и мерзости по адрес на нашия Господи. И той веднага ги изфърли. И резултата е сина му си е вкъщи. След 34 дни в кома. Добре, брати и сестри, много се увлекох, както винаги. А като дойдох тук, викам, ще говоря 15-20 минути. Да има време да се... да изпеем още една песен. Брати и сестри, моля, помогнете, помолете си за сина ми Петър. Бог да го благослови и привлече към себе си. Благодаря ви, сестра Мария. За духовни сили и защита, възможност за посещение на църквата Христова, Лили Петрова, Галя Шевченко, Павлина и Тодор Стругара и Петър Чакъров, нашия Пепи, нали? Пепи малки. Да се помолиме на Бога за братовчет ми Георги, за изцерение от рак и за Герасим, да излезе от кома и да бъде напълно излекуван сестра Розари. Герасим е излезнал от кома. Старо е, да, добре. Излезнал от кома. Брати и сестри, моля, помолете се за сестра Серафима. Бог да изцери крака й, за да може да се обслужва сама. Благодаря. Брати и сестри, да се молиме за Мария в Пирогов,
е с двустранна бронхопневмония. Амин. Познаваме ли я Мария или някоя друга Мария? Исусе Христе, с молба се обръщам, Господи Исусе, да ми помогнеш да си намеря работа. Необходима ми е много. Благодаря, благодаря много, сестра в Господа. Милост Господи, тия хора да си намерят работа. Добре. Тук слагам, много пъти сме ги чели, списъка на много хора, които сме ги чели, няма да ги повтарям, да ги чета. Господ ги знае да ги изцели, които са за изцеление, да благослови, които са за благословение. И нас да ни помилва и да ни помогне да опазим вярата до край и да бъдем, докато сме на тая земя, негови защитници и свидетели. Кажи. За сестра Русица и нейния син Ангел, ако може, да. Бог да помогне да намери работа. Милост Господи, милост, милост за хората, които са без работа. Запомнили за Теодора ме поръча. Да се помолим за брата Павел и Теодора. Знаете го, нали? Да. Тето са го излагали да си купи килимче, което ще го черява. Ами да си изправим. А, кажи, си изправим. Аз искам да прославя Бога. А, добре. Бях болна много дълго време с двойна бронхопневмония. Не съм си правила тест, PCR тест за COVID, но моята GP, която се разболя в същото време, заедно с мен, тя казва, че двойната бронхопневмония е следствие на COVID. Да. Да, тя така каза, иначе не съм си правила. Е, така и на мен. Каза, че е страшно. Просто 18 дена на антибиотик, по 2 антибиотика, много силни. Двойна бронхопневмония, не знам как периферния дроб, как бил фиброза и както и да е запушване на нещо, но се оправих благодарение на Господа. По едно време направо имаше такива критични ситуации, че викам, преминавам край, заминавам просто, причернявам и докторката вика, спокойно някой пада там, нейна пациентка паднала в банята, колабират и така. Много пъти така ми се случи, като стоях на голямата опашка за рентген, само на едно място, никъде не ни пускаха на рентген. Страхуват се, нали? Само в частната болница Доверие. Една дълга опашка и аз се клатушкам и на няколко момента просто падам край. Викам, детето ми ще остане сирач. Но милостив е Господ, благодаря на Бога, че ме оправи. Чувствам се перфектно, много дълго време беше, никъде не излизах. Днеска най-много вървях пеша, две спирки нарочно и така да видя. Имам чувство, че ми казват, краката не мога да ходя, отвикнала съм да ходя. А то трябва да се ходи, да. И така, същите симптоми на COVID, всичките, които ги знаете, обоняние, всичко. При мен мина за две седмици, това ми се възвърна, но аз се спаднах в ужас, защото ей така дращах лимона да го мирише и страшно нищо не ми мирише. Като бях във втората болница, помислих, че ми е минало вече, да мина на рентген. Пак там страшната диагноза. Двойна бронхопневмония, фиброза и така нататък. И там жените казаха, че по един месец-два не им се възвръща обонянието. Не можех да виждам. На 2 метра и така ми е иконата и не мога, оплаших се, казвам ви. Страшно. По едно време някакъв тътен в главата, викам, оглушавам. Докторката вика, спокойно и при мен е така. Ние само си ближахме раните с GP-то, тя по същия начин. Аз само температура нямах. Всичките други симптоми, а тя пък изгаряше от температура. И така, искам да ви кажа, че е страшно. Аз никога не съм отричала, че няма COVID. Има. Друга жена пък каза, то не е COVID, ами това е бронхопневмония. Не е думата COVID, ами бронхопневмония. Както и да е. Важното е, че Бог ме изцели. Благодаря на Бога. Само изповядвам един много... После се срамувах и стоя срещу иконата на Господ Исус Христос. Ама толкова ми е зле, не мога, имах чувство, че часове са от стаята до кухнята да отида да пия вода.
така не може да ходи и се подпирам, ей така като съвсем стар човек. И казах, викам, Боже, защо си ме оставил? Това го казах три пъти. И съжалявам много. И после викам, Боже, прости ми, защото той казва в Исаия, че жена няма да ще остави кърмачето си, но аз няма да ви оставя. Нали така пише? Да. И така се засрамих и съм се покаивала, ето и сега се покаивам. Никога, никога и после едни стихове, все такива като чета, че никога няма да бъдем оставени. И песни, непрекъснато се събуждах с песни. Наистина е Бог моя канара тая. И много, много други. И така, искам да ви кажа, че е страшно, че не можеш да дишаш. Не може да дишаш. И викам край. И викам няма да заспим, защото като заспеш отлетя. И така. И по цели нощи, и молитви, и така. Благодаря на живия Бог. Дълго време, но да ме оправи. Слава Бог да ви пази и да ви закриле и вас, и домовете ви, и семейства. От Швеция се обадиха две сестри, които от Швеция. Българки, ама живеят там. Едната беше дошла с майка си и с още някой, Горица, и другата е Галина. И двете се обадиха, така поздравяват и очакват нови видеа да слушат. Нови видеа. Също благодаря на всички брати и сестри, които се грижеха за мене. Идваха вънка до вратата. Един ми носи портокали, друг мандарини, трети ми носи други работи. Натъпках хладилника, балкона. Абе, това не мога да го изям, бе. Не. Благодаря ви и видях. Това също е вид служение. Как казва се, обикновено имало 9 дарби, не са 9 дарби. Много са дарби. А едно от тия дарби е добро творство. Това е дарба. Да, видиш някой самотен, болен, да му занесеш. Тимга, стига, спрете. Имаш ли нужда да ти донесе ми нещо? Лекарства, нема да казвам, за да не си загубят наградите. Носът ми, какъв беше то, D3, витамин С, не знам кой. Стига с тия витамини, бе, не може, аз по едно може да дим. Благодаря ви, сестри и братя, които дойдохте, които ме затрупахте с храна, с питиета, с каквото ми трябва, с лекарства. Други сестри пък и братя ме водеха там на рентген, в болницата, карат ме с колата, връщат ме. Това също е какво? Белег на любов. На божествена любов. Която ни кара едни други да си помагам. Едни за други да се молим. И вярвам, че мнозина хора са се молили за мене и аз ги чувам. Швеция, молим се за тебе. В Америка, молим се за тебе. Не знам къде се обади някой. Брат Петре, молим се за тебе. Добре, благодаря ви. И така да се молим едни за други. Има едно свидетелство на Калоян, което ще го разказвам и друг път. Нали, понеже има много нова задача, аз го вярвам. Аз го вярвам. Нали? Имайте предвид, че много хора си мислят, децата не разбират. Абе, много работи разбират децата. Какво разбира Йоан Кръстител в утробата на майка си? Какво разбира в утробата на майка си, не се е родил? Заигра радостно, като чу гласа на Дея Мария. Нали не разбира? Там една ръка си. Да. Скъпи братя и сестри, аз искам да прославя Бога, който по чуден начин така проправя път за сина ми Максим, ето го сред нас, слава на Бога. И той е сред нас, идва вече на църква по своя собствено желание. И има още едно желание и то бе свързано, брат Петре, ти говореше за кръщенето на децата. Благодаря ти, Господи.
Максима, кажи си желанието на брат Петър. Да кажа ми, просто се кръстен. Иска да се... А не е кръстен? Да. Ние много пъти аз съм споделяла сред вас за моите проблеми. И слава на Бога, вече нещата са добре, той е добре, взима си лекарствата. И се молим и за работа даже, имаме сили за работа, момчето е много здраво, направи 2 години, слава на Бога. И това исках да прославя Бога, че чудо в чудо прави просто. Да, слава на Бога. Добре, да се молим. Я искам да прославя Бога. Сядам, защото... През ноември се молите всички за мен за операцията на кръка ми. Мина успешно, добре, вече не боря се с другата обувка, боря се нормално. Мина без болките, които ме плашиха постоянно, че то много ще е болезнено, то ще бъде ужас, как ще издържиш. Бог не допусна никакви болки да имам. Не допусна никакви болки, точно на Бога. Има ли друг някой да прослави Бога? Дали следващия път и на сега? Абе, казвай бе, казвай. Нали си оздравял? Нали си оздравял? Бил си болен и си оздравял. Да, благодаря на Бога, наистина извърши в този момент извърши неща, които няма как друго иначе да ги обясня, освен Божия намес. Да, но Божия намес. Да. Не бързам да кажа, че това за мен е било изпитание. Отчасти може да е имало изпитание, отчасти и наказание. Това, че бях... заразен с... Вземах някакви предпазни мерки, но недостатъчно някъде си позволявах по-така малко на риск да карам, да приемам нещата. Освен това ходех и изповядвам. Губих си времето с ходене там в градската градина, където намирах хора, с които да играя шах. Изобщо приемам, че съм си заслужил и наказанието. Божие чудо е това, че 20 дни съм считал от деня, в който се прояви първите симптоми. 20 дни през това време, аз съм почнал да произвеждам даже и антитела, в едно помещение с жена ми, тя сега понеже от следнощна смяна, просто оставих, беше заспала и оставих, жена ми и сина ми в едно помещение 20 дни, докато съм бил заразен носител, когато отидохме и тримата да ни направят тестове, на мен е положителен, на тях двамата отрицателен. Бог ги е опазил. Представям си какво щеше да бъде, какъв трима, ако и, нали, и жена, и детето, ако бяха заразени от мен. 20 дни съм го носил, през което време кашлицата, изтощителна кашлица, суха кашлица, която просто не спирна на пристъпи. До такава степен, че сърцето в най-тежките моменти, и то след като вече ми го откриха на 20-я или 20-я, някъде около 20 дни след първите симптоми, пулсът ми в най-тежките моменти пулсът ми беше на 30-29 удара в минута. Много тежко. Просто чувствах, че може. Минаваше ми през ум това, че може би са последните ми мигове, през което време, благодаря на Бога и се молих за това Бог да не допусне
предсмъртните мъки, които вече започват, бяха, нали, които изживявах като някъде. Опасявах се, че може и още повече да бъдат. Да не допусне Бог в такъв момент да пророптая. Това, което се беше случвало, нещо, което се беше случвало в миналото ми. В миналото, когато още не бях достатъчно утвърден. А сега просто покайвах се за неща, които отново излизаха в спомените ми за такива... Което сме се грешавали. Това, което когато съм се държал недостойно и за много грехове, които... За някои от тях вече се бях покаявал, но с различна бива степента на покаянието, на преживяването, на степента на покаяние, да. В начинът, по който... И благодаря на Бога, преминах през този... Може да се кажа през тази долина на мрачната сянка. Благодаря на Бога, показа милост към мен. И това е. И благодаря и за молитвите, които бяха отправени за мен. Чрез братата, които... Понеже съм свидетел на неговото преболедуване и през цялото време държахме връзка, това, което казва той, е абсолютно верно. Мога да ви кажа, че тук, ако в момента има 5 души болни от коронавирус, не всички ще се заразят. Ето, жена му и сина му са били с него, т.е. положителен, т.е. с отрицателно. Съществуват някакви условия, при които човек се заразява. Но ако се молите от сърце, с чистота, ето аз го видях като войник. След това го видях като конник, който държи меч, срещу него тичаше, галопираше черен конник. Той го промуши и го събори. След това ми каза, започвам да излизам от тежкото състояние. Аз видях как минах пред долината на мрачната сянка. И аз виждам едно стълбище, как от стълбището се катери нагоре и излиза на светло. Така че, наистина, имайте предвид едно нещо. Лечението с антибиотики е по същия начин химиотерапия, както е химиотерапията за рака. Ето, той ми каза, 4 дни пия антибиотик, изобщо не ми действа. Антибиотиците са жива отрова. Ако вие истински... Ако вие истински се молите, няма да ви трябват антибиотики. Молете се от сърце, защото болестта е един пожар. И ако този пожар го угасите с пост, молитва и изповед, това ще е най-доброто излекуване. Да, молитва и изповед. Така че не стигайте до пожара. Опитайте се да не стигнете до пожара. Нека Бог да ви благослови. Здравейте. Ами аз искам да благодаря на Бога, така на Николай. Анчо, Господа те пази да не дойде на главата ти, само това ти казвам. Да те пази Господ наистина, защото страшно е. Как да не сме се молили? Но това е друго. Молили сме се. Ама не е друго. Аз благодаря на Бога. Аз благодаря на Бога, че Николай е положителен, единия положителен, другия. При мен няма. Слава на Бога. Година, 14 дена. Ето, слава на Бога. Леко. Аз не разбрах корони и такова. Леко примина. И благодаря на Бога, че той, Господ, ме направи доктор и сестра вкъщи, се грижи. И приминахме. Благодаря на Бога. Аз съм със силни болки. Да се помолим за мен, че имам силни болки. Имаме кръста, кръста. Кръста. Абе и там има нещо и тия крака и аз, крака, левия крак ме боли, па ето сега стоя, до сега ли ме болеш и тя ми заболе. Не мога да стоя, да седа, само ми заболи крака. Като съм тука, не ме боли.
Има си, но има нещо, сега Панчо казва, после молитва, обаче аз реших да поста, щом се разболех и спирам един-два дена само на пост. На първия ден кръвното ми пана 90 на 40. Къде ще поста? Не може да. От 200 на 100 падна на 90. Е, как ще поста? Умирам. Не може. Не става с нашите задачи. Не дейте учи, оставете хората да се им вършат работа на лекарите, а вие правете както Господ ви учи. Но молитвата си има значение. Повече на молитва едва стоя, ама се държа. И усещам как отгоре, нали, идва като помазание, като вода, топла вода ми е полива. Молитва повече, но казвам и това, защото се чуди. Господ ми откри, че коронавирус е демон, да помните. Коронавирус е демон. Може да седите да не се мъчите. Господ ми говори за този коронавирус. Проказата е демон. Чумата е демон. Холерата е демон. Спина е демон. Рака е демон. И сега знам, че ще ми намраза за тая работа, да ми мраза. Ако искате, имунизирайте се против рак. Имунизирайте се против спин. Имунизацията против спина е един мъж на една жена. Това е имунизация, няма друг. Имунизацията е един мъж на една жена, няма да има спин. Имунизирайте се колко искате. Разбрахте ли? Мисля, че повече не се нуждае от обяснение. Но, и, нали и аз минах през този момент, но аз го видях този демон. И той е, появи се точно такъв, какъвто го рисува. И някой го усещат и Тимчо е залупил главата си, но него го атакуваше точно такъв демон. Точно такъв демон го преследваше Димчо. Постоянно го преследваше. И то от църква на църква. И затова, нали, Тимчо искаше, когато ме кара там на Точна гара, той да ме закара. Защото идваше дома да се помоли. След това искаше да ме върне. Така като отидеме, нали, преди да слеза от колата пред входа ми, пак да се помоли. И когато аз се молих за него, аз усещах една вибрация над главата му, е така, върху ръката ми. И то нечиста вибрация. И той го изживяваше и никой не му вярваше. Никой не му вярваше, когато вика 37 и 3. 32 градуса. Не може. 32 градуса. И пред мен е от моя темър. Ама той е живачен. Ама нема живачен, ето и те го мериха и с другия. 32-33 градуса. И когато аз се разболех, се появи същата вибрация в моята кухня. И почна да вибрира над мен. Така, почна да вибрира над мен, идва към мен. И аз казах, коронавирус, в името на Исус напусти къщата ми. И изведнъж е толков голем, украсен, както го рисува. Застана пред мен. И пил и избег. Отиде си. Но след малко пристигат три демона. Пристигат. Дойдоха в стаята и ми казват, нас ни изпъди един много известен брат пастир, значи не ми се дава да го кажа. И аз ги питам, то ли ми прати при мене? И те стоят, те мълчат. Само казах,
Защо сте дошли те? За да ме настроите срещу този пастир. Така ли ще стане? В името на Исус, пиу, изчезнах. Това съм видел, това ви казвам. Коронавирус е демон. Това е истина. Не му се плашите. Той не може да влезне там, където аз се разболех от бронхопневмония. И сега искат лекарите да ми... Не, ти си болен от коронавирус. Един път тест, викам още един. Отрицателен. Отрицателен. Е, отрицателен е. Къде е коронавирус? Ама ти си го прекарал на крака. Ама как си го прекарам на крака, бе? Ти на крака ли го прекарам? Разболех се от бронхопневмония. И какво? Е, аз съм боледувал много пъти от бронхопневмония. Откакто ми отрезаха сливиците, като ученик бях болен от бронхопневмония. Преди няколко години някои от вас познават ли Юлиана? Писа, че брат Христо Треда идваше долу на Юлиана, долу на друга. И тя, бе, ти едва му ходиш, бе, какво става с тебе? Я ела с мене. Ма викам, ходих в поликлиника да прегледаха, преслушаха ме, викат, нищо ти не. Я ела с мене, отидахме в спешно някакво отделение там. И едно момче, младо лекарче, като ме биде, вика, ма момче, ти си болен, да ви вече ти си болен бронхопневмония, бе. Ма как бронхопневмония? Ела с мене. Заведе ме на рентгена, бойно бронхопневмония. Извади си от джоба, едно е толкова парче лекарства, понеже парче против лекарствата, да му кажа нещо. Пиеш по едно от тия лекарства, изобщо няма да ходиш повече на лекар. И се притеснай, урината ще стане кръво-червена. Да. Като ги изпиш, си напълно здрав. Изпи ги и съм напълно здрав. Помагат ли лекарствата? А на той лекар си имаш и за себе си. А на другите антибиотик. А за него има нещо друго. Даде ми го човека, Бог да го благослови този лекар, да стане професор и да лекува хората и така, че не ми е за първи път бронхопневмония. И тази пълмолошка, поведува ли си друг? Ами да, преди няколко години пак, тогава бех двойна бронхопневмония. И сега съм? Не. Писаха ме коронавирус. Е, сега си е техна работа. Ама сигурно отчитат те. Но, по въпроса за... По въпроса за покриването. Аз съм чул това и вярвам, че от Бога. Оние, които са болни от коронавирус и не се покриват, ще бъдат съдени като убийци. Ще бъдат съдени като убийци. Които не се покриват и заразяват другите. А аз, ако съм бил болен от коронавирус и не се паза, какво става? Какво става? Заразявам другите. И затова ви казвам, спазвайте правилата, но не разчитайте на правилата, разчитайте на Бога. Разчитайте на Господ. И това ви казвам, ако искате ми слушайте, знам, че сега ми се върне мен, повече занимавайте да ми питате, да си били инжекции, да си били, ако иска си би. Но аз знам, от опит, че рака е демон. Рака изчезва, след това се връща, когато човека се отрече от Бога, когато похули Бога, когато каже, че не е бил болен, рака се връща обратно. Добре, има думата. А. Искам и аз да кажа, мислих да не отекчавам църквата, но... А Виолета, какво стана с нейната сестра? Оздравя ли? Оздравяха и двамата. Оздравяха и двамата. Слава на Бог. Нема, нали нема загубен някой християнин да е починал от нас, от нашите хора. Само Горно Станко оздравя. Станко беше много болен. Брат Данко. А? Брат Данко. А, Данчо от Боли на Ливада е починал. А не го знаете, малкият, да. А от Горна Оряховица, от
са, нали, от нашите приятели, но не от коронавирус. Почина брат Мариус и веднага след него почина и неговата съпруга, но не от коронавирус. Той си беше болен дълго време, нали, едва пър беше сърдечно, беше болен и така нататък. Добре, кажи. Искам да кажа, нали, моята снаха съм я представила тук, тя беше болна от... не можеше да ходи на един метър разстояние и я водеха. Много беше зле. И понеже беше болна от щитовидна жлеза, бях ги открили накрая, не знаеше. Ходи в болницата, връщат я два месеца, ходи и я връщат, ходи и я връщат. И накрая се разболява и от короната вирус плюс всичкото. Коронавирус и открили. И сина ми я закара в болницата, мъжа й, и казва, аз въобще не знаех, не вярвах, че тя ще остане жива, докато сме там. Това състояние, 7 часа са я държали на, с това състояние отвънка, 7 часа, и са казали, то ти няма нищо, 37 температура, това не е, не е нищо. Обаче тя преди това я вдига на 39, на 38, а там в момента... А там е 37. Там и те не я приемат. Еми, лукавия го прави, той е демон, не прави тия номера. И да, и благодаря на Бога, защото беше в много тежко критично състояние, това се знае, истина беше, не знаех, молихме се, молила съм се и благодаря на Бога, че я изписаха оня ден, изписаха я, а внучката ми казваше, баба, тя остана вкъщи след като я закараха там. Баба, и аз не исках тате да оставам при вас, защото аз съм била с нея, милвала съм я, непрекъснато съм я милвала. И обаче тате, викаш, и стоиш тука, нали, защото те са в Милково, снаха. И вика, не исках, обаче сега не знам вас да не ви зараза. Заради това не исках, ама той вика така и така. Благодаря на Бога, нито един от нас, които сме били, защото Иво я е карал, нали, той бил от нея, нито един от нас не е опазил Господ. Това е чудо. Благодаря на Бога за неговата милост и благодаря на Бога така, преди тя да се разболея, аз така ми стана лошо една вечер, при брате те ни бях, но нищо сериозно, още на другата вечер бях изцерена. Беше ми лошо, Гений каза, що си дошла в това състояние, бях вечерта при брата Гений. И после каза, няма да идваш тук, да не заразиш другите, нали, снахати като е болна. Обаче, благодаря на Бога, аз не ходих като не искат, като ги е страх, не трябва, нали? За неговата милост не е заслужена, особено за моя дом. Така. Да, сега мъжа ми има проблем с кашля, той е много давна кашля. Иво? Мъжа ми. А, Васко, Васил. Васко, да. Добре, се молим и за Васил. Да, да се молим за него, защото и киста са открили в... Добре. На бъбрика киста са му открили. Очите му и много неща, но знам, че не е случайно нищо. Еми, няма нищо случайно, трябва да се каяме, да се викаме Господи, милост. Да. Очиства, ето на мене ми се каза, очисти мислите. Не допускай никакви мисли, защото казва ви, нали, обаждат ми се постоянно по телефона, по скайпа и почват да говорят против някой човек. И аз ставам се участник. Ставам се участник, като слушам. Спрете, спрете, моля ви се, не ме товарете, тоя брат е такъв, он е, а оная сестра е инакъв. И аз почнах направо да направя и прекъсвам телефон. Прекъсвам телефон, не искам да слушам. Не искам да слушам негативни, наистина може тия хора и да се прави. Защото някой път ние не сме ги проверили тия неща, не сме ги проверили. И ако ги проверим, ще видим, че не е така, както сме информирани. Не е така. Некой гледа, некой каза, той е такъв и такъв, ама той не е такъв. И ние не знаем, ако той е казал нещо, защо го е казал. В изход е забранено да се разнася лъжлив слух. В изход книгата не разнася лъжлив слух. Не разнасяй лъжлив слух. Той е ти казал, он е ти казал. Он е ти казал. И затова, извинявайте, някои сестри и брата ги пререзах. Както ми говорят, штрак изключва.
Не искам да слушам. Не искам да слушам, той е такъв, он е инак. С това ли трябва да се занимаваме християни? Давайте да се молим за те. За всички тия, които са добри и лоши. Защото Бог обича и лошите. И най-лошите Бог ги обича. Искам да кажа, брат Петри. Ти си седи, али ще станеш. Да благодаря на Бог Христос за Неговото Слово. Да. Защото ходих тук-там, обаче няма изцеление и започнах да... Че с нощи не спах изобщо. И почнах да използвам Словото на Бога. Като се вмъкнах в... Когато има изцелителен да. Нали, процес, аз изказвах името вътре. И с нощи направо съм повръщала и се чувствам днеска по-добре. Си добре. Ама температурата как е, мерилите? Добре беше. Добре, да. Добре. Господи, слава да бъде на името Ти. Има да свидетелстваме за това, как минаваме през долината на смъртната сянка, как се доближава злото до нас, как ни изпитваш дали ще разчитаме на себе си или ще разчитаме на някой велик учен или велик професор или ще разчитаме на Тебе, Господи. Прости ни, че много често, когато се разболяваме или имаме температура, ние тичаме към аптеката преди да се затичаме при Тебе и да Ти кажеме, Господи, Ти можеш да махнеш тая температура. И ние сме свидетели на Бойка, на други и самият аз, на моята леля на времето. От 41 градус пада на 36,7. На Бойка от 38 и нещо пада на 36 и нещо. Ето ние виждаме, че ти можеш да сваляш и температура, можеш да изцеляваш всяка болест и всяка немощ. И затова, Господи, тия хора, които са записани тук, ти ги знаеш, но времето ни напредна сега. Ще ги четеме друг път, но всички тия, които ги прочетах, моля те, разреши проблемите им. Разреши проблемите им. Господи, цари ги. Господи, намери работа, срещни ги, да се намерят най-подходящата работа. Молим те за тия, които оздравяват сега, укрепи силите и здравето им. Слава да бъде на името Ти. А които са здрави, пази ги от болести, пази ги от изкушения, пази ги, Господи, от този демон на коронавирус и от всички други демони. Моля те, благослови, Господи, всички ония, които ни мразят и доведи ги до покаяние, защото не желаеме нито един от тях да се събуди в огненото езеро. Помилвай и враговете ни. Помилвай и противниците ни. Помилвай ония, които ни хулят. Които говорят против нас. Благослови ги, помилвай ги. Господи, Ти знаеш, че има хора, които ме кълнат и аз знам и усещам. И затова Те моля, тия, които ме кълнат, благослови ги. Благослови ги да не се пържат в ада. Ето Ти ми показа, че не съм съвършен пред Теб. Когато ме убиват, аз трябва да кажа, ще отида при Бога и там ще се моля за Теб. Аз му каза, Ти ме убиваш, обаче Ти ще отидеш в огненото езеро. Прости ми, Господи, ето недостатъчен съм в Твоите очи и Ти искаш да постъпваме като Теб, да постъпваме като дякон Стефан. Когато го убиваха, той се молеше за убийците си. Господи, помогни ни да се молим за враговете си. Сега Те молиме, Душе Святи, защото вярваме и изповядваме, че Ти си тук посред нас. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. И Твоята сила да премине от темето на главите ни
до пръстите на краката и ръцете. Силата си дай, Господи, върху този народ. Изпълни ни със силата си, Души Святи. Изпълни ни със силата си, Души Святи. Слава да бъде името ти. Изпълвай ни със силата си, където и да ходим, каквото и да правим. Бъди с нас. Ръководи ни, напомни ни, че си до нас. Исусе Христе, Сини Божи, тази вечер ще си спомним за Твоята смърт. И Ти каза, винаги, когато ядете този хляб и пиете, от тая чаша спомнете за моята смърт. Защото ако Ти не беше умрял, ние щяхме да бъдем загубени. И затова Те молим и сега, Твоята кръв да ни пороси сега. Кръвта на Господ Исус да пороси всички присъстващи. Кръвта на Господ Исус Христос да пороси всички присъстващи. И да бъдем очистени от греховете. Да бъдем очистени от наследствени обременености. Да бъдем очистени от проклятия. Да бъдем очистени от клетви, заклинания. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Очиствай ни, измивай ни, измивай ни, Господи, слава Тебе! Дошли сме тук при Тебе и вярваме, Господи, заедно с този хляб ядеме Твоето тяло. Твоето тяло ядеме. Заедно с това вино пиеме Твоята кръв. И тази кръв да влезе в сърцата ни, да потече по вените ни, по капилярите ни, тая кръв да очисти телата ни и душите ни, Твоята кръв да ни очисти. Господи, помилвай ни! Моля Те за всички нуждаещи се, изпълни желанията на сърцата им. Изцери костите на сестра Цецка, изцери я и съвършено. Здравей дай! Молиме Те за Иво на сестра Цветанка. Молиме Те за тия, които ги няма, за Калинка и други, които ги няма между нас. Господи, помилвай ги. Благослови ги. Изцери ги. И сега с страх и трепет да застанем пред Твоето тяло и пред Твоята кръв, Исусе. Алилуя, слава Тебе! Слава Тебе, Господи! Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни, Господи! Господи, да не ни изгориш, защото освен мир и любов, Ти си огън, който пояждаш. И затова Те молим, очисти ни, очисти ни съвършено, да не изгорим, но да бъдем помилвани и благословени. Ето желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Ти си ни научил да се молиме на нашия Небесен Отец. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечие и заради нашето спасение слезе от небесата
и се воплоти от Духа Святаго, и Дева Мария, и Сана Човек, и да е разнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и да е погреба, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небеса, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца и Своя, комуто се покланем и го славим на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот възкресението. Амин. Господи, молиме Те за тази дреха. Освети я, Господи. Освети човека, който ще я облече, очисти го от всеки грах, неправда и беззаконие. Освети го и очисти го, Господи. Слава да бъде на името Ти. Моля Те, освети тази дреха. И когато бъде облечена в името на Отца, Сина и Светия Дух, да напуснат всички болесни, зли и нечисти духове. Тази душа, да напуснат тялото й, да напуснат душата й, да напуснат духа й, дома й и да отидат там, където Бог е определил място за тях. В името на Исус. Амин. Седнете малко, ако има видение, откровение. Значи отзад напред. А? Отзад напред. Сега като дигаше дрехата, като говореше последното, като се реши за молитвата за дрехата, виждам, че се разлиства нека книга. Предполагам, че книга се разлиства. Предполагам, че е новия завет, но не може. Дрехата беше я дигнал. Свързваш молитвата и виждам, че една книга се разлиства. Човека, на когото занесете тази книга, да почне да чете новия завет. Това е, да почне да чете новия завет. Там в Божието Слово е извора на живота. Нали? Аз го усетих малко, се разпуснах с това заболяване. Мързел. Повече спа. Обаче като се амбицирах, седнах на това, вземах Библията, почнах да чета Матея, първа глава, тръгнах на там, четвърта, пета глава, започнах да усещам присъствие, обазари. Абе, четете това Слово Божие, бе, в него има сила, има живот. Има живот. Оставете ги тия термини. Добре, помната. И когато в началото, когато започна службата, като принизаваш се Светия Дух, след това като призоваваш се Светия Дух върху нас, да ни изцелява, да ни благославя, непрекъснато чувах тия, чувствах тия, абе, благословение, топни, да, тръпки отвържа. Присъствие и помазание. Искам да ви кажа, че много се свидетелство на много случаи, когато се молиме за изцеление и човек изпада греха си и ние се помолим, усещаме изцелението, усещаме го, не мога да ви го мисли, но то е с сила, с радост. Когато една жена се доказа от 12 години и болната от кръвотечение, само да се докоснат от дрехата му и ще бъде изцелен. Когато се докосна, пише евангелиста, усети, че е изцелен. Усети. И ние усещаме, когато Святия Дух ни докосна. Усещаме, когато ни изцелява. И какво да ви обясняваме повече? Усещаме. И сме свидетели на хора, които моята племеница, която беше болна от рак, тук
Съм съгласен с Панчо, Панчо излезе. Ей го тука до тебе. Да. Професор Киров и казал, че е рак. Вземали са биопсия, рак на гениталите, на дясната гърда, буца. Вземали са биопсия. Как ще ми лекувате? С операция, химиотерапия и лъчетерапия. И тя каза, може да се отказва от вашето лечение. Не може, защото баща ти ще ни осъди. Ще каже, вие защо не сте лекували дъщеря? Може ли да подпишат декларация, че се отказва? Може! Може! Подписва декларация, отиваме ние от техно дома. Тя изповяда пред мен някои грехове, коленичила и аз се моля. И както се моля, Румяна вика. Стана! Кой бе Румяна? Абе и церенито бе! Абе усети го! Усети го! Митко Шишков! Моля ми се за него! Оле, не, огън се запали в коремната ви. Огън! 30 дечава, тя е по-добре. Други пак ще имат видение, нещо друго ще стане. Това, което говори брат Христос, усещаме докосване. Някой ме докосна, има една песен в Божия църква, я пеят. Кой ти докосна? Святи. Някой ме докосна. Има ли друг? Да. Искам да ви призова да благодарим на Бога, че малко хора от християните преболедуваха коронавирус. Може тук там е някой да почина, но аз си преди съм казвал, че има три групи хора, сега няма да ги споменавам. Въпросът е, че сме живи и сме тук. Който преболедувал, който останал, имаше изпитания и други болести покрай коронавируса, защото всички се вторачиха в коронавируса. Затова ви моля, молете се в болниците да бъдат назначени капелани. Капеланите това са свещенослужители, които помагат за духовното изцеление на всички болни. Така че важно е. На Запад предполагам, че го има, тук в България няма. Имаше един и те го уволниха, мисля, че беше в Александровска болница. Освен това, миналия път във вторник, когато бяхме на богослужение, имах видение на брат Петър, че е облечен като пастир с гега в ръка. Когато се получи тази болест при него, аз имах откровение, че ще мине през това изпитание и ето го, той е тук. Значи Бог действа и Бог ще продължава да действа, но помислете си какво се е случило, за да се разболеете от коронавирус и не го повтарайте. Не само от корона и от пневмония, от всичко. Променете живота си. Аз не казвам да не пиете това, което ви е предписано, но специално за антибиотиците, че са отрови, отрови са. И е химиотерапия категорична. Друго нещо, ако ви дадат билки или други неща, и когато усещате, че не ви се яде, не яще, не се тъпчете, защото вируса се храни от храната и от лекарствата. Значи антибиотиците стават храна на вируси, микроорганизми и всякакви други и организма става резистентен. Така че стават абсолютно безполезни. Телевизията това говори сега и ти не го аман вече от този коронавирус. Айде, разбрахме 6 пъти едно и също. Това е действителността. Това е действителността. Съжалявам. Ако не ти харесва... Браво! Маргарита е права, че ни писа от това. Ами писа ми това. Абе всеки ден. За Криси трябва да се помолим, че беса без не. Да. Криси ще се моли. Добре. Това исках да ви кажа, ако искате слушайте, ако не щете не дейте, но както виждате идват наказания и изпитания. Аз ще дам едно.
За теб. Какво има? Просто ти е стара информация. Информацията ми не е стара. Стара е, защото сега ходят... Защото сега в момента има много свещеници, които ходят по болниците и се молят. Браво. Молят. Аз съобщих, че края на декември са осветили жертвите. Искам да ви кажа нещо. Не са казали изобщо. Има братя. Има братя, които отиват и дежурат в болница. Наши братя, но не искат никой да знае. Отива и приема, става с ординар по 2-3 часа на ден. Има такива хора. И ние тия хора ги презираме, викат, те не са духовни. Али? Добротворството, дарва добротворство. Ето, ето да, айде, като искате да имате дарби, отивай там да, да чистиш малко, 2-3 часа. И един от тях се е разболял, също там се е разболял. Слава на Бога, сега е здрав. Но и младо момче иска да не се знае, да се моли ми Господ да му даде. Сега ще помоля, освен брат Христо, защото аз не, краката не ме държат и като хода мога да направя пак. Някой друг. Друг ще те замести. А? Друг ще те замести. Друг да ме замести, да. Аз седам на този. Е, не знам, брат, кажи кой, според тебе. Кой желая да разнася? Кой желая да разнася? Има ли такъв? Тоско. Да си дигне ръката. Мъж. Ето го, брат, този. Брат, аз да ще... Ето е. Добре. Защо трябва да се търчиме 4 човека? Защо не мога? Защото се мога води на панчо и два. Преди да започнем, искам да кажа нещо, като миналия път е да се стрежда, че се върне мрако и предложил Only Jesus, само Исус. Аз съм направил една схема тук, е отдавна, обаче ги избрал. Да се размъжи да знае в какво вярваме ние, не какво правят хората. Затова бъдете разумни, не се събирайте с всички люди и ги знаят. И затова Господ призова да бъдем мъдри, да подбираме нещата. Ние вярваме в Света Тройца, не само в Света, не само в Исус, а в Света Тройца. Не раздела едно същна. Това е схемата, като съм направил. И моето желание да се размножи всеки един ден. Аз ще позимам, ще имам, вие ще размножите и така. И на мен да да си. Как може, че така едно. Аз ще позимам, ще раздам и така ще намежим. Затова, отивайте по домовете, събирате се с людите, но в домовете с кого се събира. Да. Апостол Иван каза, много измамници излезам в този свят. Има дяволът цели това, да подвами идете, да оставят истината. Благодаря за Христос. Аминь. И сега, очи светли праведни, ние сте застанали за тези, които да желаем да ти спомня за смъртта на Твоя възглавен Син. Нас се изпъсти от Господи и всички сме. Затъй се молим да изчистиш сърцата и дъщи. Ние съжаляваме за всичко. Онова, което сме вършили с нашия живот, е покинало на Твоя хвор. Но ние вярваме, че Твоя възглавен Син умря на Голгофския кръст за нашите грехове и кръст. Той проля кръвта си за нашите грехове, предаде тялото си на мъчение и понесе всичките наши болести в своето тяло. И зададе се, молим, Отче благи, чрез Святия Дух,
да изчисти всичко това, което противно на Твоята воля, да изчисти сърцата ни, душите ни от всяка неправда, всяка нечиста и Твоята благодата изпълни преизобилно нашите души, нашите са, и да ни съхраняваш, да ни водиш в пътя, да не се отклоняваме нито надляво, нито надясно, но винаги да следваме Твоят възлюбен Син и нашия Спасител. Господи Исусе, ние Ти благодарим, че Ти проля кръвта Си за нашите грехове, че Ти предаде тялото Си на мъчение за нашите болести и нашите немощи. И Ти се молим, като вземе от Твоето тяло хляба, от което Ти благославяш, и пием от Твоята чаша кръвта, което се пролява за нашите грехове, да простиш греховете ни, да изчистиш сърцата ни, да и възстанови всичко това, което е болно в нашите сърца, да бъде като Твоето тяло, което си ги, нашите тела си ги изкупил, да бъдат храм на Светия Дух, и ние посвещаваме себе си, използвани според Твоята благодат, според Твоята милост. Благослови всеки един от нас, това, което е вредено в нашите тела, да бъде възстановено чрез Твоята благодат. Благодарим Ти за всичко. И през нощта, когато Христос бе подаден, взе хляб, благослови, разчупи, речи, вземете и ящете. Това е моето тяло, което за вас се дава. И взе чашата, благослови, речи, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване на греховете и на множина. И Ти се молим, Отче Боже, като ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен Син, да ни удостоиш да участваме в Неговата слава. Благослови ни, изпълни ни с Духа Си, ръководи ни. И сега нека да благословим през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, разчупи, че вземете и ясте. Това е моето тяло, което за вас се дава. Нека благословим и за хлябът. Очи святи и праведни, ние Ти благодарим за тази скъпа жертва и пожертва своят възлюбен. И сега се молим, както бе възвесено тялото на нашия Господ Исус Христос на Новогодският кръст, и така възвесяваме този хляб. И Ти се молим, благослови и освети хлябът. Благослови и освети люди, които ще вземат него. То да бъде наистина за нашето изцерение. Защото Ти казваш, неговите рани ние се изцерили. Благодарим Ти, благослови и освети хлябът. Благослови и освети людите, които ще вземат това мане в Негото. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, разчупи, рече, вземете и ясте, това е моето тело, което за вас е пред. Тялото на Господ Исус Христос, което бе пожертвано за нас. Благослови. Ясте с благодарност от сърцата и души, който не е кръстен, да не взима. А който живее незаконно, защо да не взима? Защото много живеят на съпруга си и начала не са сключили брака. А след вечерата Исус взе чашата, благослови, рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Очи святи и праведни, благодарите за тази скъпоценна кръв, пролята от Твой възлюбен Син на Голгофския кръст за нашите грехове. И Ти се молим, Отче Боже, да изчистиш греховете ни, да простиш всичко и да ни благословиш, като ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоят възлюбен Син. И Ти се молим да ни удостоиш и да участваме в Неговата слава. Благослови и освети чашата. Благослови и освети людите, които ще пият от нея. Амин.
кръвта на Господ Исус Христос, което за нас бе пролита. Пийте с благодарност сърцата и души. Господ е пастир мой, няма да остана кръв на нужда. На зелени пасища ме завежда и тихи води ме успокоява. Освежава душата му. Воде ме през прави пътеки заради името си. Да, и долината на смъртта за санка ходе. Няма да се оплаши, защото ти си в мене. Твой жезъл и твоята тояга, те ме успокояват. Наистина благост и милост ще ме следват през всички на живота. И аз ще живея завинаги в дома Господен. Блажен онен човек, който не ходи по съвета на нечестивите, в пъти на кресите не стои, в събранието на пресмивателите не сиди, но се насъждава от закона Господен. Ден и нощ се получава от него. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плодоци на времето си, чието листъл не повяха. Във всичко, що върши, ще благоспява. Не така с нечистивите. Те са откоплявата, която вятърът отвява. Затова нечистивят няма да остина съд, да окрещи кът събора на правите. Господ благославя правилите и над пъти на правилите, а пътят на грешника ще бъде отгибал си. Кой е поверял известието ни и на кого се отрила мисълта Господне, защото израсна пред него като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличи да го гледаме, нито красота да го желаем. Човек презрян и навикнал на скърби, човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо го не шето. Но той понесе печалта ни, с скърбите си ни натовари. А ни го считахме поразен, ударен от Бога, но той биде наранен за нашите прегрешения. Бит беде заради нашите беззакония. На него дойде наказанието за нашият мир и с неговите рани ние си изцелихме. Всички ни се отбихме в своите път, като все, но той възложи на него беззаконието на всинство ни. Ще види потомството, ще продължи дните си и онова, което Господ слуша, ще благоспее в регата. Ева, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставил славата си, но си приготвил хвала поради противците, за да мъкне врагата и притеспирата. А след вечерята евангелист Матей записал, изпяха хим и излязоха на Елеонси. Нека и ни изпяем. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Thank you.
Бог намира, който чрез кръвта на един и вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастър на нашия Господ Исус, да надейства в сърцата ни чрез Неговата благодат. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас. Амин. Амин. Любовта на Бога Отца. Амин. С нашите лица, с нашите домове, с църквата си на това място, с целия свят. И сега, и всякога. Амин. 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 Господа ни благослови.